Ако усещаш, че си готов за хармонична връзка, направи тази практика с 639 Hz. Постави ръка върху сърцето, вдишай и дълбоко усети енергията в тази зона. Пред силуета се появява сияещо число 639 Hz. Представи си го числото пред теб като вибриращ символ на хармония и любов. Лъч светлина идва от числото към сърцето. Казвай мислено: активирам енергията на хармоничните връзки и призовавам сродната си душа, която за мое най-висше добро. Свързващи линии от светлина се разширяват от сърцето навън. Усети как сърдечното ти поле става по-широко и изпраща ясен сигнал към Вселената. Прилагай тази техника, когато усещаш вътрешна готовност за любов. Последвай светлопът за още активации. Благодаря.